Здравейте, наци, катиле лъвчета! Мама ти, дай бай, барака, дай бай, дарва, дай ба! Царете на хумора! Мамо, какво е минет? Бегат майка ти мисли за глупости! Мир в тоска и щаня да има! Тутурутка. Смях до дупка. Айде всички на играта! Стани член на канала в тубата и дай 5. Здрасти! Който е моето учене? Не занимава с глупости, тамони, мамони. Тото е държавния бочко, бе. Ново предаване. Нови скетчове. Направо не мога да повярвам! Вчера слагам две бочки пред къщата си и днес получавам глоба! Ох... Една хубава приказка, че не разкър. Нова година. Ти искаш малко? Ата, тигни малко! Айде, малко! Браво, Томче! Тутурутка. Премиера. Явно тук ситуацията е доста напрегната. Ма как да не е напрегната, бе, господине, бе? Иди тук, да не му казвам името. И аз гледам, освирям паяк, стана. Ей ти, тъжак ли се прави с мен, Джипси Кейс? Гледай първи на 1.1.2023 от 20:23. Здравейте, скъпи приятели! Аз съм шеф Тиганчев. Това е уникално кулинарно шоу и аз ви обичам! До после!